Една от най-мощните и гъвкави функции за търсене в Excel – XLOOKUP. Сега ще ви покажа как работи XLOOKUP, какви са нейните предимства и как може да използваме за по-ефективна работа с данни. За целта ще използвам тези две таблици. Тук трябва да се извадят имейлите на тези хора, като информацията за това се намира в лявата таблица. Как може да се случи това? Пишем XLOOKUP, пишем за кого търсим имейла, къде неговото име се среща и колоната, в която са имейлите. Затваряме скобата и получаваме в имейла. Тук долу вдясно, като се появи плюсчето, цъкаме два пъти и така получаваме имейлите и за останалите хора. За двама от тях получаваме NA, т.е. Not Available. Какво може да правим с това? Единият вариант е да го оставим така, ако това ни устройва, а имаме възможност в XLOOKUP да допишем какво искаме да правим, когато не е открил стойност, като в случая аз, за да кажа, ще напиша не е намерено. Ето тук на if not found пишем не е намерено, затваряме. Сега, когато пуснем пак додолу, на местата, на където преди малко беше не и сега пише не е намерено. Това беше основното и най-често срещано използване на функцията XLOOKUP. Има обаче и още няколко много полезни функционалности, като сега ще ви покажа някои от тях. Този пример, който гледахме до сега, търсихме точно съвпадение, т.е. критерия на търсене Димитър Василев трябва да бъде точно открит в колоната, която сме посочили. За текст това винаги е така, но когато търсим числа, имаме възможност да търсим по интервали, число намиращо се между две стойности. Ето и следния пример. Тук има състояние на времето, студено, прохладно, топло, като това се определя от градусите. Те са в следните интервали. От 0 до 10 е студено, 11 до 20 е прохладно и така нататък. Вдясно има градове, то за всеки град е посочено каква е температурата и трябва според тези интервали да определим дали е студено, прохладно и така нататък. За целта, разбира се, отново ще използваме функцията XLOOKUP. Този път критерия ще ни е температурата и колоната, в която ще търси, за сега ще е долна граница, после ще покажа и с горна. И това ще ни определи какво е състоянието на времето. Сега ще отидем на критерия. И тук виждаме, ни дава възможност да изберем дали да е точно съвпадение, точно или по-малко следващо, или точно или следващо. В случая ще използваме по-малко, точно или по-малко, което ни е минус единица. Затваряме и получаваме за 8 градуса, че е студено. Двата клика на плюсчето и виждаме за всяко едно от тях. 8 е студено, 18 е прохладно, 26 е топло, т.е. така трябва и да бъде. Нека сега да видим как ще се получи, ако използвам горната граница. Трия тези. И отново XLOOKUP. Пак използвам температурата. Този път ще сложа на горна граница. Състояние на времето. И този път трябва да избера Exact Match or Next Largest Item. Т.е. единицата. Отварям. И се получава същия отговор. И това е логиката за използването на режима на сравнение в XLOOKUP. Да видим какво още може да прави тази функция. Тук имаме няколко продукта, ябълка, банани, портокал, със съответните цени за дати. Едната е в началото, а другата е в края на месеца. И сега какво правим, ако искаме да извадим първата цена,
Използваме си стандартния начин на XLCube, който търси отгоре надолу. И получаваме това, което целим. Да, обаче, ако искаме за края на месеца, как можем да го накараме да търси отдолу нагоре? Ами има такава функционалност в XLCube. Започваме по познатия вече начин. Кой търсим, къде го търсим, какво искаме да ни върне. И тук определяме дали да търси от първото към последното или от последното към първото. За да получим в края на месеца, трябва да е от последното към първото, т.е. минус единица. И така ни дава 60 стотинки, което е цената в края на месеца. Това е много добра функционалност в Excel, но какво ще правим, ако ни се появи още една дата, както е в този пример? Ето тук вече имаме 16, 17 и 18. И ако искаме да изкараме каква е била цената на 17, няма как да използваме нито подхода да търсим отгоре надолу, нито отдолу нагоре, тъй като 17 ни е в средата. Има решение и за този казус, но за целта ще се използва една функция за конкатениране, за обединяване. Тя се казва concatenate или concat. Това са две различни функции, но може да се използват и двете. Ето сега всъщност ще използваме concat. Използва се последния начин. Двата критерия, които имаме. И получаваме обединен между тях. За тези, които се чудат защо датата излезе като число, ами защото за Excel датите са числа, но това в случая няма значение. Пускаме отдолу и това нещо трябва да го направим и за другата таблица. Отново concat. Трябва обаче да се съобразя, че са наобратно. Така, пускам додолу. И сега вече можем да използваме XLCube. Критерия ни е този, който сега създадохме. Тук съответно пак ще го използваме. И сега се слага цената. Затварям скобата и се получава 60 стотинки, което е колкото и трябва да бъде. И сега още един интересен случай, който вече да се търси по редове и по колони едновременно. Ето тук има една кратка справка на валути, където по редове са датите, а по колони са валутите. И сега искам да извадя за тази дата тази валута, за следващата тази и така нататък. Как се случва това нещо? Пиша XLCube, разбира се. Започвам първо с критерия за ред, който са ми датите. И тук вече едно интересно нещо. Не е както преди малко правих да слагам целия ред. Тук, за да работи, трябва да се маркира само и единствено диапазона, който разглеждаме. Като това има и още една специфика, която ще покажа след малко. След това продължаваме с критерия за колона. Всъщност, след това пишем отново XLCube и тогава продължаваме с критерия за колона. Слага се по същия начин всичките за колона. И последния, най-интересен, се маркира цялата таблица. Затваряме два пъти, защото два пъти сме написали формата XLCube. Enter. И получаваме за 18.10. Ето това. Сега пускам надолу и получаваме грешка.
Защо? Защото формулата ни се размества. Някои от вас може това да го знаят, но предпочитам да го покажа на всички. Идеята е, че когато се плъзга надолу и маркирания от формулата диапазон се размества, ако формулата не бъде заключена. Как се заключва? Маркира се частта, която искаме да заключим и се натиска F4. И това нещо се прави за трите диапазона, които не трябва да ни се местят. J8 и E8, които са ни ето тези критерии, те си остават включени, за да може, когато плъзгат долу, формулата да работи. Така, отново пускам надолу и сега вече се получиха и за всички, за останалите. Ето, пример за GPY на 23 имаме тази стойност, което е вярно. Благодаря ви, че останахте до края. Ако видеото ви е било интересно, абонирайте се и кликнете камбанката, за да виждате първи новите видеа.